Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Петков се интересува от това за какво отговарят инженерите на Заубер в Алфа Ромео. Значи, Алфа Ромео просто е търговската марка на отбора на Заубер. Реално отбора е на Заубер. Всички инженери, които работят в него, работят в Хинвил, където е предприятието създадено от Петър Заубер. Между другото създадено с ресурси на Мерцедес. Но инженери на Заубер в Алфа Ромео просто няма. Отбора просто се казва Заубер Алфа Ромео и Алфа Ромео просто един от, мога да кажа, най-важните спонсори, но собствеността на отбора дори няма нищо общо с Алфа Ромео. По никакъв начин няма връзка с Алфа Ромео в чисто технически план. Това също е важно да се отбележи, защото окей, това е наследник на Алфа Ромео от 50-та година, ама не е съвсем, защото в крайна сметка тогава алфетите с Фанджело, Фарина и така нататък са били наистина автомобили на Алфа Ромео, като сега това е една много особена сделка, бих казал. Сега основният собственик на Заубер е швед, така че нещата са доста различни. Инженерите, които работят в Хинвил за отбора на Алфа Ромео, просто са си част от този екип, който си смени имената няколко пъти. Това беше също част от така една от структурите на BMW, защото отбора в определен период от историята беше купен от BMW, след това върнат на Петър Заубер, който пък след това отново го трансформира и така нататък. Но няма връзка, наистина, техническа с Алфа Ромео. Може би единствения елемент, който е нещо като свързващо звено, е задвижващата система и изобщо компонентите, които идват от Ферари. Защото пък Ферари и Алфа Ромео в момента са части от Фиат, Фиат част от Стелантис и така нататък, докато в миналото Алфа Ромео и Ферари са били изключително сериозни конкуренти години и години наред. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.